Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал в YouTube, където днес ще ухая на селско ядене, бързо и лесно за приготвяне. Картофи по-селски. Това може да означава много неща. Моя прочит е картофи, бекон или сланина. Сланината е традиционният продукт и аз ще го използвам. Малко червен пипер и яйца. Единственият недостатък на яденето е, че чакаме около половин час картофите да се сварят. След това е фазулска работа яденето да стане. Затова ви препоръчвам винаги да слагате няколко картофа повече да поврят, за да имате под ръка за безброй ястия от тях. Картофите вече съм ги сварил, оставих ги да изстинат, за да ги обеля по-лесно и нарежа. Да видим сега как се приготвят картофи по-селски по моя прочит. Започвам с нарязването на сланината. Ястието е за 2 порции. След като е нарежена филийки, нарязвам ивички, но да не са много тънки, защото ще се стопят. Използвам много хубава сланина, осолена, така както си има традицията, с прас, с черен пипер. Истината е, че сланината с чесъна лекуват много болешки и вируси. С истинска сланина, истински ястия. В сух тиган, който е затоплен, слагам нарязаната сланина. На умерен огън чакам да се стопи. Споменах вече, че съм сварил картофи и сега ги обелвам. 4 или 5 броя, все ще стигнат. Нарязвам ги на по-едри купчета. Междувременно ухая прекрасно на запържената сланина, която започвам да разбърквам и ще изчакам да се зачерви. Целта е в тази мазнина да сложа и картофите, както вече се досещате. Ето това са ивичките сланина. На умерен огън продължавам, като разбърквам периодично картофите. Ще изчакам леко да се зачервят. Процесът отнема няколко минути. Сега слагам и яйца. 4 броя ще стигнат. Първите 2 минути не разбърквам. За аромат, цвят и вкус добавям хубав червен пипер. Внимателно разбърквам, докато яйцата станат готови. Време е да сервирам. Ястието винаги се яде горещо. Яденето стана. Прекрасно. Много вкусно. Сега ще си взема и ще опитам. Нашата кухня е прекрасна. И другите кухни имат своите шедьоври, но ето това ядене е идеалното зимно ястие за вечеря. Горещо го препоръчвам и ако не намерите сланина, ползвайте бекон, може и без него. Тогава стават селски картофи по-вегетариански. Всичко добро и ви очаквам и в следващите епизоди на нашия канал в YouTube Кухнята на Звезде. Ако ви е харесало видеото, subscribe, палче нагоре, ако не ви харесва, надолу, то е ясно. Благодаря за доверието, до нови срещи! Чао!